Много от вас са чували, че в Южна Корея има много самоубийства и се чудите защо е така. Ще се опитам да обясня накратко, макар че темата е доста дълга и сложна. А в следващото видео ще си поговорим за актьора от филма Паразит и какво е довело до неговото самоубийство. Това е една много чувствителна тема, така че ако смятате, че не е за вас, може да подминете видеото и се надявам да запазите добро отношение в коментарите, защото не знаете кой ги чете, не знаете какъв проблем може да има и как може вашите думи да засегнат този човек. Най-общо казано, народопсихологията на корейците ги кара понякога да не виждат друг начин, друг изход от дадена ситуация, освен да се самоубият. Огромната разлика идва още от детството, за което ще си говорим в други видеа. Но още от деца те се учат, че много трябва да се съобразяват с другите хора, дори това да е некомфортно и да потиска техните чувства и техните усещания. Това е много важна ценност в корейското общество и се базира на конфуцианството, за което сме си говорили в предишни видеа. Корейците още от малки, още от начално училище се учат, че живота е труден. Но те трябва да учат много здраво и да продължават напред независимо от всичко, за да постигнат целите си. Учат се, че е нормално да е трудно, че на всички им е трудно, но ако ти се оплакваш, това значи, че си слаб и това се приема като нещо много негативно в корейското общество. Много хвалят децата за всяко постижение, особено ако то е свързано с оценки и независимо, че примерно не са спали достатъчно или не са имали време да се наядат както трябва, щом те са постигнали добър резултат, значи това е похвално. Децата, разбира се, се учат много да харесват това чувство и то изгражда тяхното самочувствие като човек. Резултатите са много важни, а цената, на която са постигнати, не. Дори да е на всяка цена, те трябва да постигнат едни добри резултати, за да си подсигурят едно хубаво бъдеще. Това е добрата работа с добра заплата и съответно комфортен живот. Много се цени саможертвата в името на постижението. Много се цени поставянето на цел и следването на тази цел до край. В Корея тези неща са повод за възхищение от всички около теб. А настоящето е просто една подготовка за бъдещето. Те обикновено казват, учи много здраво, за да влезеш в добър университет, изкарай добри оценки в добрия университет, за да си подсигуриш добра работа и по този начин ти си готов за живота. Само че след като постъпиш на работа, се очаква пък да започнеш да спестяваш, за да се подсигуриш, евентуално когато ще имаш семейство, да можеш да се грижиш за тях, да им подсигуриш достатъчно комфорт, като качество на живот, като образование, като дори забавления за децата. Между другото и ние имаме една поговорка, която до някъде отговаря на тази идея. Трай бабо за хубост. Само че за корейците по-скоро може би ще бъде трай бабо за успех. И така, като си поставят една цел и работят много усилено за да я постигнат, те пренебрегват психическото си здраве. А натоварването е просто докато тотално откаже целия им организъм. Да се грижиш за психическото си здраве в Южна Корея все още не е прието, макар че има позитивна промяна по този въпрос, точно защото се говори по темата за самоубийствата на известните личности, както и вече в драмите показват хора, които изпитват трудности от този начин на живот и търсят помощ. Все още обаче не е много прието да си вземеш почивка от работа поради депресия или паническо разстройство, например. Все още не е прието да потърсиш психолог или психотерапевт преди проблема да се е задълбочил толкова много, че да е стигнал вече на физическо ниво и да се е проявил като други симптоми. Не е прието дори да говориш с родителите си, роднините си и приятелите си за тези неща. Все още, за жалост, в Корея, ако имаш проблем с психиката, ти си слаб и някак си счупен, развален. Затова, съответно, и корейците не говорят много за проблемите си, особено в трезво състояние. Съответно, затова и се напиват, защото това им дава някакво оправдание да излеят душата си и после да кажат, ами това е защото бях пиян. Емоционалните трудности са някакси много лична тема за тях, която не споделят почти с никой, понякога буквално с никой. Да се върнем на целите. Разбира се, в една държава, която е голяма горе-долу колкото България, а населението е 50 плюс милиона, няма как всички да са с най-добрия успех, с най-добрата работа, просто няма как. Повечето хора обаче са се отдали на тази цел и са влагали толкова много още от детска възраст, че когато не успеят или когато успеят, но нещо ги свали от този връх, като например една единствена грешка или невярна клюка, те го приемат изключително тежко. Целият им свят се срива. И точно в този момент
Не е прието да потърсят помощ дори от близките си. Не е прието да покажат колко им е трудно емоционално и колко ги натоварва психически всичко това. Така без начин да изпуснат тази емоция и без начин да получат някаква помощ, получават нервен срив и някои хора не виждат изход от тази ситуация. Чувстват се много притиснати в ъгъла и това понякога води до решението да отнемат собствения си живот. Когато ти живееш не за самия живот, а за да постигнеш някаква цел, и когато не успееш или ти бъде отнет този успех по някаква причина, ти вече не намираш смисъл да съществуваш. Те трябва да се преборят с това, но някои хора не успяват. Между другото, гледайте един сериал, който наскоро ние с Джей гледахме, точно на темата за психичното здраве и съответно и промените, които се случват в момента. Казва се Доктор Слъмп. Не е на тема самоубийства, но много добре показва как мислят корейците. Много добре показва как традиционно обществото приема такива проблеми като загуба на работа, сриване на имидж и как сега нещата се променят през образа на майката, която приема нещата, през образа на дъщерята, която решава в някакъв момент да потърси помощ и да сподели, през образа пък на момчето, в което тя е влюбена и той в нея, което в началото не може да приеме, че има нужда от помощ. По този начин, чрез драмите, корейците всъщност започват масово да обсъждат дадена тема, която явно и е времето да бъде обсъждана в обществото и да се предприеме някаква промяна. Когато аз живях в Корея, лично аз усетих една нотка на: ако не си полезен с нещо, няма много смисъл от теб. Ако имаш проблем, ти си счупен и си в тежест на другите. Сега, това си е мое усещане, може да не е точно така, но като човек, който доста често боледува, се очакваше от мен просто да се стегна и да продължа. Бях ви разказала за работата ми в английска детска градина, където ходих с бронхит 3 месеца и шефката не ми разреши да си остана вкъщи да се лекувам. Мислех, че понеже те така функционират, значи наистина може би е възможно и реших да пробвам. Но за мен това не проработи и понеже аз имах опцията да превключа на друг вид мислене, разбира се, с което съм израснала, можех просто да се откажа от тази работа и да се погрижа за себе си. Разбира се, никой няма да тръгне да слага край на живота си след работа, на която е бил едва 3 месеца. Но ако прехвърлим този начин на мислене към кариера, към нещо, което те са се опитвали да постигнат още откакто са били ученици, да се катерят по тази стълбичка нагоре, да надграждат с години, нещата стават много по-тежки. Това, което за нас би било депресивно състояние, което може би ще преборим с една година почивка, ходене на терапевт, взимане евентуално на някакви лекарства, за някои от корейците опция за завръщане просто няма. Втори шанс не съществува. Това е особено вярно за известните личности, които са се отказали от своето детство и своите младини в името на това да постигнат успех в тази кариера. Не само, че те се отдават до такава степен, но също така преминават през такива брутални тренинги, говоря за певците, но също така и за някои актьори. Те се отдават на това до толкова, че нямат приятели, нямат гаджета, не се виждат със семейството си, не правят абсолютно нищо друго. Следват режим на хранене, следват режим на тренировки, следват режим на спане и това е целият им живот. Ако това в един момент изчезне, те не знаят какво да правят със себе си. Общественият натиск да си успешен, но не само успешен, а и перфектен, играе огромна роля. Наистина в Корея, ако тръгне слух за някой, независимо дали е лъжа или не, то може да съсипе кариерата на някой, имиджа на някой от днес за утре. Това ще видите и в разказа ми за актьора от филма Паразит. Ще завърша с това, че да си известен навсякъде има своята цена. В Америка, например, много известни личности имат проблем с зависимости към наркотици и алкохол. В Корея това не е прието, но всичкият този стрес, който идва с тази работа, не може просто да се потисне. Тези, които са в индустрията, избират този път съзнателно, но не ги съдете, понеже всичко това, което вие виждате на вашите екрани, е резултат на безумно много положен труд и жертви от тяхна страна. Да, сега феновете много се възмущават на самоубийствата и търсят виновника. Вероятно, някои от вас ще упрекват корейския стремеж към перфектност и безгрешност, който понякога ги довежда до този избор. Но реално, причината, поради която вие знаете и обичате своите идоли, е точно всичкия този труд, който те са положили, за да станат известни на световно ниво. Да се докажат, да бъдат забелязани, да са толкова добри, че да получат вашето възхищение. Да, разбира се, че трябва да имат повече свобода. Да, разбира се, че трябва да имат подкрепа, когато имат психически натоварвания и трудности. И аз лично много се надявам да има позитивна промяна в тази сфера, но това, което според мен не трябва ние да правим, е да ги упрекваме за положения труд в името на успеха.
Защото в крайна сметка ние сме тези, които се наслаждават на резултата. Нали?